Съдът се произнася в много области, но може би най-изненадващо е отражението на решенията му върху света на спорта. По едно от най-известните си дела, заведено от белгийския футболист Жан-Марк Босман, съдът постановява, че футболните федерации не могат да налагат ограничения върху броя на чуждестранни играчи от други страни на Европейския съюз. Освен това, той определя като незаконосъобразен режима, който позволява на клуба да откаже да продаде играч, дори когато договорът между тях е приключил. С това се поставя началото на ерата на свободните трансфери и допуска по-голямо движение на играчи в рамките на Европейския съюз. В следващи дела този подход е възприет и във връзка с други спортове, като баскетбол, хандбал и крикет. И се приема, че същите права имат играчите от всяка страна, която е сключила с Европейския съюз споразумение за свободно движение на работници. Правото на Европейския съюз се отразява и върху това как гледаме спорт по телевизията. През 2011 година съдът постановява, че собствениците на клубове и организаторите на спортни събития не могат да продават телевизионни права, ограничени до територията на конкретна страна, и че не може да се забранява на хората да използват декодиращи спътникови карти от друга страна от Европейския съюз, за да гледат спортни състезания. В друго решение, Общият съд потвърждава, че държавите могат да изискват всички срещи от световното и европейското първенство по футбол да се излъчват по безплатна телевизия в обществен интерес. По този начин съдът гарантира, че честната игра е не само на терена, но и извън него.